Говоря с него. Това е история, която може да бъде разказана на няколко езика. Има френска, руска, американска, дори албанска нишка. Но по която и да тръгнеш, винаги ще стигнеш до България. Баща ми порасна в Петербург, говореше руски по-добре от български. Майка ми в Бразилия говореше английски, португалски. Прадядо ми, един Яни Станчов, дали Станчо, не знам какъв е бил, тръгва от Албания за Свищов. Хора ми казват, ти си албанец. Не съм албанец, аз съм българин от Самуиловото царство. Българин от Самуиловото царство. Дипломатът Иван Станчов е с баба френска графиня и дядо българин. С баща роден в Русия и майка американка. И повече от половин живот живян зад граници. Някой път ме питат, ама ти уж си българин, колко си българин? 1/4, 1/3, 5%. Човек е или не е. По коридорите сред българската история Иван Станчов се чувства уютно. В Националния исторически музей го чакат приятели, при това точно в деня на 80-годишния му юбилей. С него и най-малкият му брат, Андрю, с американската си съпруга, която за първи път вижда България. Преди време дарили на музея вещи на рода Станчови, парченце история от Третото българско царство. Ето го мундирът на дядо им, Димитър Станчов, дипломат и политик. Десетилетия по-късно внукът Иван Станчов също го облякал. С него се представил пред британската кралица като посланик на България. Удобна ли е историята или понякога тежи? Човек като си у дома и може спокойно да си чете историята с чаша ракия или българско червено вино, историята не тежи. Историята тежи, когато си в изгнание, когато не можеш да се доближиш това, което обичаш. Това, да отидеш там, където би искал. И от тази гледна точка, да, историята тежи. Дядото Димитър Станчов бил шеф на политическия кабинет на Фердинанд. Още се пази личния му печат. Ето го на международна конференция по икономическите въпроси в Генуа с Александър Стамболийския. А тук Димитър Станчов води кортежа на царица Елеонора. Много се гордея с факта, че станах, че доктор Желев ми предложи да стана посланик на Република България, защото това значи следвам в стъпките на дядо, на Чичо, на Леля, на баща ми. Аз като малък исках да стана дипломат. Години по-късно, заради мечтата си, ще се откаже от американския паспорт. Когато си Станчов, си или дипломат, или политик. По традиция е писано. Освен ако не си най-малкото дете и не станеш геолог, казва Андрю Станчов. Знаете ли, политиката е като да продаваш стари и лоши коли. Да, вярно е, че все някой трябва да ги продава. Но за мен това са политиците. Но да знаете, все пак се радвам, че съм брат на брат си. Малко неща си спомням от България, защото я напуснахме, когато бях на 5. Емигрирахме по време на войната. Помня тогава майка и всички нас. 7-те деца. Дълго мечтаях да се върна в България, но нямаше как, заради комунистическия режим. Носех фамилията Станчов. После дойде 89-та и брат ми се свърза с Желю Желев. Аз се върнах в България да помогна на демокрацията. Тогава демокрацията беше СДС. Аз съм работил с СДС, обикалял съм села да говоря с демокрация. Царя аз го познавам от Мълчуган. Той е на години, точно 3 дни по-възрастен от брат ми Андрей. Дори Андрей си казва Андрей Симеон. Когато си играл с наследника на двора, етикетът царски човек лесно се слага. Иван Станчов обаче разбива клишетата и то все по време на избори. Застава зад синя кандидатура, когато всички залагат, че ще оглави царската листа. Някакви изненади да очакваме ли от вас в типични листи? От мене, аз, както всички българи, в момента нямаме накъде. Това е проблемът. Имате ли отговор на въпроса на къде? В момента не. Не. Това е жалкото. Бих искал да кажа, да, ето, това е. Това е пътя. Няма. Няма, защото всичко е разтурено.
Този взима пари тук, други приятелката там. Това е нашата държава. Чужденците, като идват тук, се учат две неща. Първото е шопска салата и втора няма проблем. Ние нямаме проблем, никой няма проблем. Страната загива, но няма проблем. Къде е изхода? Какъв е? Кого е? Искам млади хора като аз да застанат и кажат стига. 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 Не губим време. Тази държава нещо се клати и няма резолюция. Има проблеми, знам, че има проблеми, но не стигаме до някакъв отговор на тези проблеми. На нас се трябва едно здраво правителство. Има ли място за аристократизъм в българската политика в този ред на мисли? Аристократизъм? Не. За мен аристократ е човек, който е възпитан с другия. Не много говори за щата им баба, графиня, коронка. Това не е аристокрация. Аристокрация е контакта между хората. Един човек, ако уважава другия, това е аристократ. Казва, че в живота на човека са важни вярата и инатът. И двете са му свършили добра работа, когато решил да направи от фамилната къща във Варна дом за деца със специални нужди. Нарекал го е Карин дом, на името на своя братовчетка, болна от церебрална парализа. Ти си луд, там си къщата на Карин дом. Аз казвам, аз съм луд, аз като съм луд, тогава и бащата на Канети, трябва да е луд. Канети пише в автобиографията, че баща му неделя излизал да търси човек на улицата, беден, бос, и го кани на суфра в неделя вкъщи. Луд човек. Кой го прави това днес? На времето, аз като бях малко по-насело, хората бяха пощедни. А сега всеки един се притенява, ние сме бедни, не сме толкова бедни. Най-хубавото нещо, което брат ми направи е този дом. Не само за децата, но и за техните родители. Тези хора не разбират защо Бог им е изпратил дете с подобно увреждане, а с тази мисъл трудно се живее. В Карин дом се грижат и за тях. И няма значение дали е българско, турско, ромско или гръцко дете. Тези деца трябва да се приобщават, а не да се изолират. Иван Станчов събира приятели, увлича самишленици, търси спонсори. Не разчита на държавата. Решил е да катери планини и да покорява върхове. Олимп, Атон, а после и Вихрен, за да накара всички със сърце да помогнат с поколкото могат. Но преди това ще танцува. Във Варна, в Карин дом, с момиче, което след години терапия е успяла да проходи. Почти сама. Ели решила, че иска да танцува валс. И смелят се учи валс. И казвам, това е чудесно. И какво? Тя иска вие да сте първия партньор за първия валс. Аз казвам, умирам това. Ако се работи 15 години и може да имаш един такъв резултат, повече кой искаш? Какво повече? Едва ли потомственият дипломат и политик ще получи по-ценен подарък за 80-та си годишнина? Ако имаш един сън и ти си единствения, който го сънува, вероятно ще остане сън. Ако достатъчно хора го сънуват, може да стане реалност. Това не трябва. Трябва повече българи да сънуват, че тук тази България може да стане това, което би трябвало да е. Това беше сънят на Иван Станчов. А сега продължаваме с други